Ние сме Няма да го вместите на самата линия. Ама надписът. Няма, гледайте как намираме се на паметник на 34-ти пехотен троянски полк. От чешмата в лява страна той обрасти пак пътят. На него се... Хайде, ако обичате ли? Майчка, тук сме. От наляво има един път, който пак обрасти. Когато строихме чешмата, кметът го очисти. На пътят се е строявал целият полк. Като имате предвид, че полкът е от 4500 човека. А нагоре към брега, точно в храстите, е било селото, където са живяли нашите дядовци. Селото се е казвало Победа. В скалите, иззидано от камъни, помещеница едно до друго, вътре с нарови, направени от подръчни материали. После, като са слизали долу в Дойран, изгорения град Дойран, са намирали дъски, хартисали неизгорели и са си направили нарови. Имайте предвид, че нашите дядовци са живяли тук от 22 април 1916 година до 19 септември 1918 година. Това ще каже 2 години и 5 месеца. Първото нещо, когато се прави такъв дебат, се прикарва вода за пиене. Малко по-отгоре, дясно до брегът, са намерили извор и са каптирали водата и тук на това място са построили чешма. Чешма паметник на 34-ти троянски полк. Когато дойдохме за първи път с Ангел Стойков, който мина преди мен, от тук нагоре можеше да се влезе само на колене или ползешко. Беше обрасло в истинския смисъл на думата. Гледайте нататък, какво беше. Рако също го помня. Това е нашият приятел Радомир, по-македонски Рако, който наводи 10 дена, когато дойдохме да строим чешмата. Най-напред дойдохме Ангел на нашия приятел Бранко, баща му, да баш майстор намери. Рако, Ангел Данов, го точно отзад, който стоя 10 дена, тук е работи момчето. Ристо Гушев, кметът, който има най-голяма заслуга за побратимяването на Дойран и Троян. До вечера ще го видите, поканял съм го до вечера в ресторанта. Ни даде трактор и ремарке да изкараме на един път материала. Хубаво ми видяхте колко е стръмно и тракторът се обърне. Добре беше първият трактористът да скочи, но баластрата замина изгурвата надолу. После Ангел Данов и другите я товариха, а Рако я докара на няколко пъти с едно ремаркенци за лека това. Почнахме самото строителство. Първо съборихме старата чешма, от която имаше няколко туклени зида. Съборихме и всичките, оставихме само основните и започнахме кофраж, арматура. Плочата, която виждате, я увеличихме от снимката няколко пъти. Художникът, троянският художник Иван Йорданов
я начерта на Паус и в Ломец един майстор на паметници я изработи. Плочата струва 120 лева, които ги плати тогавашния кмет на Троян, Гилен. Снарядите, които са били едно време истински снаряди, решихме да ги направим от глина, изпечени. Правил ги е, не знам кой ангел ги прави в Терзийското, изпечени, глиджосани, за да бъдат вечни. И почнахме строителството много трудно, защото в скалите трябва да бъде да се влезе в скалите, а чучурите, както се казва, вътре имат една кутия, 10 на 10 кутия от ламарина нераздавейка. И отзад от водохващането има една тръба нераздавейка, която купи пък Ангел Стойков. И почнахме от самото отливане на чешмата. Последният момент, когато трябваше вече да се отлее бетонът на чешмата, за да има един ден поне за съзряване, защото денят беше, мисля, че 11 юли, определен ден събота, когато от Троян пристигат 13 човека пристигнаха, а от Дойран може би 100 човека. И кметът на тогава на Дойран, господин Глигор Чабулев, изнеси тук бира, кебабчета и стана едно много хубаво тържество. Отдолу пристигна журналисти от македонската телевизия. Пристига на едно младо хубаво момиче на Магариня. На Магарито седнало. Аз стоях от дясната страна на чешмата, другите се отместиха. Като изчаках, чаках да ми зададе въпроси. Тя само ме помоли да се поместя и казва: това е чешмата Фердинанката, възобновена от българите. То там пише много хубаво, от възбратимените градове Дойран и Троян. Решихме с кмета да турим такава плоча за по-голяма сигурност, пък и да се знае, че двата града имат заслуги. Сега, тук от лявата страна над помещенията, пак в скалите се намира и щабът на 34-ти Троянски полк. Той е бил и на барака. Тук друго интересно, от дясната страна, най-напред като дойдохме с Ангела, за да видим плочата на англичаните, които като нашите дядовци са напуснали позицията на 19 срещу 20, като са взривили складови и така нататък, на 22 се качват англичаните тук. Не смеят да се качат, че много бият. Защо? Участниците в бойните действия е 9-та плевенска дивизия срещу 4 английски дивизии, 2 гръцки и една френска. Сметнете ги колко са. Като сметните, че една дивизия е 30-35 хиляди души, колко много са. Сигурно и заради това толкова много сме избили. Жертвите, дадени от 9-та плевенска дивизия за тези 2 години и 5 месеца, са около 2300 човека. Намираме още, които ги няма в документите. А жертвите, дадени от англичаните, са 46 хиляди. Англичаните, ако някой отиде на гробищата, на английските гробища, които се намират в Гърция и на тях има хубав голям паметник, там ще види погребани
13 000 войници и офицери. Обаче другите край Солун имат 5 гробища, в които са погребани останали. 5 гробища. В тези гробища има и около 50-60 българи. Повече са. Моля? 150 са. Моля? Повече са в Солун погребани. Да. 150 някакви. Не помня точно цифрата, обаче има и англичаните са постъпили, как се казваше съвременната дума, Ферклей. Да, англичанин, до него българи. И така нататък. Защото някои спорят по въпросът на броят на убитите, заради това, че погребани са 13, пък са избити 46. Не може. Там са погребани, край Солун. Сега откриването на чешмата стана през 2009. 10-та. Вече 7 години от нея тече хубава студена вода, който я опитал, се отделил в същото, обаче за съжаление сушата е голяма. Много е приятно една година, като дойдохме и очистях чичура, както се казва в село Доброян, ълди вода. Прескача даже през кулиците. Сега предлагам да почетем паметта на нашите дядовци, като поднесем венци от името на община Троян. Ела. Сега хванете го и тук до долу. Оттам минете така да вървите. Тук. Отзад да на каменен довар. Да. Другото дето от нами. Дигнете до нами, това е точно на довара. Сега сложете на лентите, така ги обадете, че да се виждат хубаво. Една година И се обърнете с лице насам, за да позирате на фотографите. сега, нека да свършим процедурата. Моля да почтим паметта на нашите дядовци. Чакай, и втория венец. За България с падане на колене и едноминутно мълчание. Памет на загиналите от 34-ти Троянски полк и всички от 9-та плевенска дивизия. Сега моля всички изпълнете молбите на фотографите. Нека да се вижда чешмата.